има нов мърж в Sunday Habit! Здравейте хора и честит имен ден на всички! А сега отивайте да гледате новите ми мърчове! Обичам ви! Мърчове от Sunday Habit. Но имаме огромен въпрос. Моля ви, помогнете ми да го решим. Кой мърч е по-хубав? Моят? Много ясно, че той е. Oh yes, come on baby. Пишете в коментарите с розово гласувайте, ако сте за мен, а с черно, ако сте за него. Гласувайте за мен. Ще броим коментарите после. Сега идва какво можеш да намериш в магазина на Sunday Habit. Първото естествено е ето тази супер готина розова шапчица, която имаме и в синьо. Имаме и две супер готини плажни кърпи, това е единия дизайн и това е другият дизайн. Я пишете в коментарите, кой от двата ви харесва повече. Моята розова шапчица много ще си ходи с този розов дизайн с Angel, но го имаме и в синьо. А вие от кой отбор сте? Синьо или розово? И със сигурност няма как да не ви хареса ето това. Cherry Baby. Последвай ни, ако и ти искаш да имаш нещо на Лили.